Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Точно така, ако не сте видяли, качих ново видео в TikTok, което дори не е мое. Това е котката на Фрото, тъй като ми каза, че е направил някакво смешно видео и той не искаше да го качи, казах му да ми го изпрати и аз ще го кача. Та така и направих и тази котка до момента има 42 000 гледания, така че ще съм ви благодарен, ако и вие се отбиете и ударите по един лайк на котката. Също така, не само на котката, ами ако изчупите лайк бутона на този клип да минем 10 000 лайка, също ще бъда много благодарен. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Искам да ви напомня, че утре в 19:00 започваме стрима за гейминг маратонът, така че не го изпускайте, това ще бъде и последният стрим за този месец. А сега да видим какво ще открием днес. 6 дарено на 3. По колко ни се пада? Ох, не мога вече. Добре, сама за клюкора. Какво да ви правя, бе? Какво да ви правя? Ти не спря да приказваш, бе. Еми... Дай си бележника. Какво да ви правя? Забележка. Ще ви пиша една шестица. О! Обаче, ще се разделите. А! Да. Това много ли е? Това по колко се пада горе-долу на човек друга? Не иска повече да се занимавам с вас. Часа свърши. Здравейте, хора. Най-твърдият салам на света. Най-твърдият салам на света. И аз си мислех, че няма накъде да стане по-твърд. И мислех, че ви показах кой е най-твърдият салам. Обаче, това е наистина най-твърдия салам. И просто не знам по какъв начин да ви го докажа. Тук държа коляното, мога да се счуя. Майко! Чуйте. То боли. Много боли. Няма да продължавам да го правя. Ето тук даже... Оле, майко! И продължава да е толкова твърд. За тази работа ядете само домашни салами. Не знам кой има по-твърд салам, но който има по-твърд салам, може да ми пише, да ми го покаже и просто не знам какво ще направя с този човек. Ще го последвам, ще го възнаградя, дори пари ще му отдам, ако ми покаже по-твърд от този салам. Няма да коментирам как ми прозвуча в началото. Ако имате, покажете ми. Със сигурност, ако я е показал нещо друго. Като знам какви хора има, какви неща пращат. Автогол. Когато не разбира намека. Там. Беби, нещо претърлита ли? Какво има? Абе, катилет на един. Всичко си наред. Ама, беби, защо ми пишеш? Нали съм до теб? Когато си много руса. Нали си помниш, че вкъщи трябваше да свършим нещо? Не е вярно. Нали се сварихме цялата вечер, за да ги видим? А, така. Искам съм тук с тях. Ти не ги харесваш. Чувате ли, той не ги харесва. Браво, Блонди! Плавам, нали? Карам каяка. И по едно време ми се допардя. Леле, гайс, от самата вода ли плувах и не знам си какво изкачам. Леко газа ми се беше разширил. Бронко газа ми така, беше станало леко и така. Леле, за малко да стане белята, гайс. Лебронката, бате! Трябва да се подава. И аз като взетих им една, хъцнах бузите навътре да се скри. Лошо ми е! И свикам, леле, мамата си трака. А пък аз знаех, че ми се сере. Ама не знаех, че гризача ще подаде муцуната. И си чувам, нали, такова човек и изведнъж гризача за да подаде така муцуна, е така прави. Знаеш гризача как подава муцуната, е така прави, така прави. Оле, ужас! Подава първо носа. Съжалявам за хората, които ядат и гледат това. Знам, че някои са гносливи. Първо носа, после устните и така. Аха! Леко взе да става билята, обаче овладях положението и си издържах още 2 часа даже без проблеми. Ехе! Плавам, нали? Браво, че не е излязло цялото. Той пич ги разцепи. Коя че е моята най-любима песен? Да чуем. Да имах 100 живота. Айде, напълни и душата. Аз дори не знаех, че е почнал сезона на това. Не гледам телевизия. Между другото, аз и съм единственият човек, който има телевизор повече от 40 инча в стаята си. И единственото включено към този телевизор е захранването. Няма нито интернет включен към него. Няма нито кабелна телевизия, нито цифрова телевизия. Абсолютно нищо. Е така седи. И от време на време, когато имам гости, си го пускат за PlayStation-а. 100 живота, но ми е един трек. Добре. Си върви си.
И тук какво казваш, те и не разбрах, ама много. Ще ти кажа. Като дойдеш в моя отбор, ще ти издам тайната. Ааа, как си го мамиш? Знаеш ти, ей. Когато ме питат какво съм научил в час по немски. Това е старо. Сопенавтки е дикманан дока, маси сарман, таймер е муша. Кой съм, кай съм, соски беше скоте, дикане букале, да я так цитне чавре, ни мангав те чорав, би букя като е чап, на цигански? Джандар ли джипка бешел, па оджаме дикел, та мангел, чапа, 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 ни почерман, ми дай си ромни, му дат си ром, опани пе, замахвай повече! Храна в пернаго, так тайме о соски кава си моро. Леле майко, този пи за малко щеше да заиграе карате. Просто не мога с баба. Нямам кола вече. Баба? Да, кажи. Да имаш нещо да ми казваш? Преди седмица се наложи, вземах колата и ходих до банката. И изглежда, че съм карала с превишена скорост. Някоя камера и... Е, това е. 500 лева губа. А ще платя, няма никакъв проблем. Еми, добре. Оле, майко! Аз се продадах. Как така ще ми продадеш колата? Еми, давам колата, вземам парите. Леле, майко! Интересно, фейк или не според вас? Водата е за баланс. Племето, което остане последно над водата, печели имунитет. С останалите ще се види. Щом е написан доктор Енчев, се опасявам, че някоя жена, която е много изкуствена, ще остане над водата. Им на племения съвет. Да започваме. Готови ли сте? 3, 2, 1, старт! Пешо, Българ и Супер Спиро са вън от играта, както и половината отбор на статистика. Милинка все пак се задържа над водата. Аз ви казах! На доктор Енчев. Аз ви казах! Се опитва да постави нов рекорд, но Мишки Мартинов явно няма да му позволи. А Дебелият така! Дебелият престъпник и той е аут. Изминаха 20 секунди от началото и вече сме в решителната фаза. За героите остана да се бори Супер Спиро, а за статистите техният лидер Джон. А, не! И двамата показва страхотна концентрация и издръжливост. Тази все още си плава. По подстана Супер Спиро можем да усетим болката, която изпитва. Елей. Джон за сега е непоклатим. А така! И победител е Джон и племето на статистите. А силиконката? С вас, звезди, ще се видим тази вечер на племения съвет, където един от вас ще бъде предаден безочливо и изгонен като куче. Това е за баланс. Ама бях сигурен, че някой от жените ще остане на повърхността. Когато някой ви заговори, но сте вързани. Много си красива. Пак тази русичката. Не така, много си мил човек. Трябва да си по-лоша, разбираш ли? А той я учи. Давай, докато се научиш. А така. Извинявай. Живе! Добре си, добре си, добре си, добре. Така е добре. Тръгна направо с кунг-фу. Пар 4, Ленко бие токсикидо. Да видим. Фортнайт, Фортнайт. Кво са ще го остави да го бие, после ще го разсипе, така ли? Знаеш по нещо. Знае по нещо. Оцели го. А, това е с voice changer, ясно. Майко, колко си трагичен. Айде, момчета, почвам. Вау. И нека Rage Quit започне сега. Ясна работа. Ще му бързо почал да играеш, бе. Нам се стегна. Але, лей. Оле-ле! Вей го, бе! Сюрпрайз, бе! Сюрпрайз, бе! Ей, да ви казвам! Кво му каза? Нали? Нали беше слаб, бе? Шустана! Да не даде на батко ти! Да не даде на батко ти! Не, аз играя! Оле-ле! Майко! А, подигравам му се. Оцели го. Мале.
А! Леле. Почва да го псува този пич. Когато не ти тръгне по вода на първи учебен ден, се пребие, нали? Айде! Какво стана? Забрави нещо веднага. Какво правиш ти? А, да си взема ключовете, че си ги забравих. Мале, Борислав! Ужас. Абе, момченце ти акъл, нямаш ли поне малко, бе? Знаеш ли какво означава това? Означава, че няма да ти върви по вода. Върнал си се по стълбите срещу листнатото. Ами противопоказно е. Не е на хубаво, на лошо е даже. Wow. Не е на късмета, точно на обратното. Леле, какво те прави? Сега цяла година на частни уроци трябва да ходиш. Плаща се това са сметки, Бориславе. И както си зле по математика, не знам какво ще правиш сега, едва ще завършиш. Леле. Как може да ти щупне такава мисъл в главата да се върнеш обратно по водата? Ох, моля ти се, тръгвай, че ми се сипа нервите от сутринта още. И капе от всякъде. Някой чувал ли как се пали резачка? Това фермата ли е? Леле! Савър, ти съм малко човек, че направо не съсипваш. Ти се погръпа по корема, ако искаш. Че вече направо ме съсипваш. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.